Прехвърляме се с доцент Емилия Занкина в Рим, която ни чака. Добър вечер, доцент Занкина. Вие сте декан на Римския факултет на Американския университет Темпъл. Какво, ако днес ви попитат, какво им обяснявате на студентите си? Какво става в България? Как звучи вашия анализ? Най-оптимистичният резултат от тези избори са и това, което бих казала на студентите, че в крайна сметка всичко е в ръцете на избирателите. И мисля, че избирателите и в страната, и в чужбина доказаха това, излизайки да гласуват въпреки пандемията, въпреки всичките опити да бъде потисната избирателната активност и да бъдат спряни хората, да се увеличи тежестта на контролирания вод. Въпреки това виждаме, че казионните партии губят. ГЕРБ регистрира огромна загуба, въпреки победата на изборите, както и БСП. Потресена съм от факта, че госпожа Нинова отказва да си подаде оставка. Загубени са повече от 500 000 гласове. Резултатът като брой гласове е по-нисък дори от 2014 година, но въпреки това тя продължава упорито да си мисли, че партията има нужда от нея. Но наистина виждаме, че демокрацията може да работи. Може да работи, ако повярваме в нея и ако вземем в собствени ръце, т.е. гласуваме. Това предизвиква искрената ви усмивка. Виждам ви, че сте обнадеждена в добро настроение. Как коментирате този... Не знам дали сте била на линия и сте чула този отказ от Борисов. Предлагам ви мир, но си имам и, как беше, красиви, здрави момчета, които могат да ви гонят като хиени, койоти или нещо такова. Чакали. Да, това беше много отчаяно послание. Гледах го наживо и аз. Така резонира с една неотдавнашна фраза на бившия президент Тръмп относно момчетата, казвайки им стойте на страна, но чакайте, stand back, but stand by, с опит също така да заплашва. И виждаме, че наистина това са отчаяни ходове. Приказките, че няма алтернатива на ГЕРБ и на Борисов, защото той има повече международна подкрепа, защото той само може да управлява фондовете. Това бяха така безсмислени братвежи на човек, който отчаяно иска да се задържи на власт. Тоест, в българите гневът победи страха. Страха от различни неща. Да, моето съжаление е наистина, че този доста ясен и силен протестен вод все пак е разпилян и ние трябва тепърва да гадаем дали Слави Трифонов и Изправи се мутри вън и Демократична България ще успеят да си протегнат ръка и да намерят консенсус. Аз искрено се надявам това да стане така, но съвсем ясно е, че голямата част от избирателите искат промяна и те го заявиха много ясно. Каква е вашата? Впрочем, тъй като сте буквално на две крачки от Ватикана, едно от несбъдналите се предупреждения е, че тъй като има католически Великден, българите в чужбина нямало да гласуват. Нали? При вас мисля, че не е проблем това, че е католически Великден. Трябва да ги изясняваме тези. Знаете ли, беше много вълнуващо вчера, специално в Рим имаше две секции в посолството, където аз гласувах, а в цяла Италия имаше 25 секции, спрямо 11 на изборите през 2017. Тук изборите протекоха много добре, с много добра организация. И хората бяха пътували, няма да забравя едни жени пред мен на опашката, които бяха пътували на собствени разноски над 120 км, станали рано сутринта, нямайки пари да останат на хотел и очаквайки да се върнат. Наистина хората се умориха от модела Борисов, писна им и вече не ги е страх. Вашата прогноза. Впрочем, още един аспект бих искал да коментирате. Това, че националистите са зад борда, възраждане на Костадин Костадинов и българското лято на Бошков са почти влезли. Да, има много интересни наистина развития. Спрямо моя собствен анализ, както и социологическите проучвания, както всички очаквахме, ГЕРБ победи.
т.е. има най-много гласове, но както всички очакваме, това е една патова ситуация и специално за Бойко Борисов не носи особено много. Няма ходове за съставяне на правителство. И това, което е интересно, разбира се, е, че партията Има такъв народ, задмина БСП. Аз отдавам това не само на успеха на Слави Трифонов, но както и на провала на БСП. От една страна пандемията наистина спря възрастни хора от това да гласуват, но от друга страна мисля, че лидерът Корнелия Нинова направи всичко възможно тази партия да загуби. Също много интересно е наистина националистическия вод, който ние очаквахме да е раздробен, но който въпреки това губи над 100 000 гласа. Това е нещо позитивно. Това значи, че някакви 100 000 гласа или не са гласували, или са отишли за някои от протестните партии. Но като цяло националистическия вод в България бележи спад и поради раздробяването на този вод те няма да имат и представяне в правителството, което смея да кажа, че може би е нещо много позитивно, като се замислим за конкретните резултати от това да имаш националисти в правителството и конкретните политики, които тази коалиция наложи именно заради този националистически привкус. Това, което мен ме притеснява от към извън парламентарните партии, които обаче ще вземат субсидии, са именно партията на господин Бошков и партията Възраждане. Много притеснително е наистина, че фигура като господин Бошков може да вземе почти 80-90 хиляди гласа, а партия ясно финансирана от Москва може да вземе близо 80 хиляди. Това трябва да се замислим защо е така. Аз се опитвам да видя какво аз съм пропуснала и какво не съм отчела. И спрямо партията на господин Бошков, единственото нещо, което ми дойде на ум е, че може би всички тези младежи, които ходят на мачове и които са добре запознати с казарната империя и залагането по мачове, може би все пак се радват на това някой да натири носа на Бойко Борисов. На властта. Прогнозата ви, доцент Занкина, завършваме вашата прогноза. Какво следва от тук? Правителство, нови избори, есента, служебно правителство. Мисля, какво Бойко става? Бойко Борисов ще направи всякакви отчаяни ходове да направи някакво правителство, експертно. Ходовете му не са много. Не мисля, че може да предложи себе си за премиер. Мисля, че иска ми се да мисля, че партиите в парламента, предвид, че три от тях са абсолютно нови, че няма да се хванат на тази въдица и най-вероятно ще видим експертно правителство. Много благодаря, доцент Емилия Занкина, пряко от Рим.